Ясенов Петрополе побеждава с 1-0 в основно училище Стефан Стефанов от гара Елен Пелин. Сега на първи терен предстои първият четвърт финал за самия терен, разбира се, защото вече на втори терен се играе четвърт финал. На първи терен ще се изиграе първият четвърт финал, разбира се, между 6 основно училище граф Игнатиев и 88 средно училище Димитър Попниколов. 88 срещу 6 на първи терен. На втори терен, абсолютно почти преди почивката, 136 срещу 31, 2-0 за 136. Четвърт финал, разбира се, отново на втори терен. Веднага на втори терен след този двубой, който в момента си играе, 79-то средно училище срещу внимание Христо Ясенов Етрополе, които току-що победиха Стефан Стефанов от гара Елин. И така, на първи терен започва след 20 минути четвъртфиналът между отборите на 6-то и 88-то, а на втори терен в момента си играе четвъртфиналът. Времен резултат 2-0 за 136-то срещу 31-то. Това е кратката времена информация. Благодаря. Музичка.